ще ви демонстрирам едно нещо, кълцане на селени. Това го научих от един мой приятел. До мен пламашината. И ми приятел, не знам как му е името. Ако изобщо играе Майнкрафт. Сега мисля, че беше това. Да, това беше. Да. Само, че малко се бъгна. Трябва да чакам така. Ето как се прави. Виждате, това може да се го направите колкото искате високо. Тук слагате така, без това. Тук не трябва. Да, така. Тук слагате един вилиджър. Аз накрая ще сложа вилиджър. Така. Сега. Може да си го направите колкото искате високо. Значи, тук слагате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 блока. Може и повече, от какъвто искате материал. И Pleasure Plate и 5 резстони, или колкото са ви блоковете. Сега слагаме писта. Да. Така е. Може да е грешно, но не знам. Така, ето. Сега обаче, сега ще го издействаме един път и после ще го направим двойно. Да видите колко яко ще стане. Добием 2 вилиджъра. Може би обявявам едно нещо. Тук нататък ще имам стримове, но не знам кой ден още не съм го решил. Може би в следващия клип или последващия ще ви кажа. Ще го измисля. Ще тръгна на различните игри, които имам на телефона. И да, версията е 0.15.1. Та ето сега ще сложим вилиджъра. Така ето. И сега просто гледайте магията. Така. Да. Натискам Pleasure и вижте как Envio падна точно върху това. И ето сега да измислим на къде да Пламашината 19 решил! Да, защото аз го правих с нощи. Благодаря. Така. Сега... не така. Може просто отгоре да направиш двойно. Да, няма. Тя не го купи. What? Това пък как се качи тук? Удари го и ще падне. Как? Просто го отцъкни. Ще падне, ще пукне. Ой, сега го избутай. Така. Да, ето сега слагаме малко клей, така. Забелязахте ли, че вилиджера пукна във въздуха? Да, това е, защото е във въздуха. Слагаме един плейт тук. Редстоун насам. Тук един пистон. Да. И тук Envy. Ще се пробвам с третия Envy. Така. Да не би тази машина да кара вилиджерите да летят. Нищо. Чакайте. Бутат ги. Но какво ние се беше качил там? Вижте! Вижте! Какъв малък. Ти няма да умреш. Кой, какво не гледаш? Добре, айде сега, който умре, ще умре. Само един съвет, за да могат да се пуснат едновременно, махни това и сложи редстоун верига. Ето това го махни. За да мога да ги активираш и двете едновременно. Ето и... Забравя се да сложиш на Envio. Как бе, сложих? Я. Сложи. И опитай с нормална наковалня. Не, чакай, тук може би, защото не съм сложила. Няма.
бутон може да стане. Да, открихме ново нещо. Пистаните неща да будат третите. Вери някакви си. Там Емили. Сега да пробваме. И. Добре, хора, открихме проблема. Може да се бутат всякакви емвили, но не сме ги били сложили правилно. Ние сме ги сложили ето така, а то трябва ето така. Сега трябва да ги избута вече. Или не. Да, не. Значи сега ще пробваме Нормално. с втория емвил. Да. И ако не стане, значи пистаните могат да бутат само първия емвил. Не. Така, хора, ето виждате. Да, може да бута само нормалните пистани. Извинете за звука. Нормалните емвили. Да, нормалните емвил, само емвил. Да, може да бута само нормалните емвили. Съжалявам за това, но просто не го знаехме. И... не, нещо грешно сме направили. Чакай, мисля, че открих грешката. Може ли малко? Чакай. Аз мисля, че открих. Това е. Нещо не... Аз се разбрах, майче. Значи, хора, я да пробваме без тия второто. Да. Видиш, сега ще излезем към 11 и половина. Не, така го оставите така и ще бутне и двете едновременно. Това е било грешката. Остави го. Да. И това иска да ти кажа през цялото време. Да, но и това явно не е истинското. Тези вилиджери И опити с друго. смъртта няма да пробвам, ще го разруша. С лепкаво, има лепкаво. Так, Лепкаво бутало. явно може би става съм... Хора, защо не работят? Ето, видяхте. Ния вилиджер умря. За жалост, това бяха два вилиджера, малки и другия. Сега ще сложим обаче санд. Да видим Ще ги задушиш. какво ще стане с санд. Или кварц. Не, санд. Няма нищо да стане. Ще го видим. Пак! Ето, виждате, хора. Това е нещо. Я само една минутка тихичко. Качване. Хора, малко тихичко ще сме, но хайде да си пострим с нещо. Хайде да свършваме клип. Трябва да се свържа с някои хора, защото истинска само да снимам клиповете. И така. И аз вече сетих с кой човек може да се свържи добре. Спирай клипа. И да, хора, това ще бъде всичко за този клип. Аз бях Fireball, съжалявам, че говоря малко тук. Добре, айде, чао.